Първо искам да благодаря на служебния премиер господин Главчев за доверието, на господин Борисов, разбира се, за това, че подходи с разбиране към евентуална моя роля във външно министерство в тази ситуация. Аз приех, не защото това е самоцел за мен, бил съм външен министър, не е това въпроса. Въпросът е, че в тази ситуация държавата трябва да има ясен външнополитически курс, който да е про-атлантически, про-натовски, про-европейски. Затова съм приел. Благодаря още веднъж на господин Главчев и в тази ситуация за мен е ясно, че аз не бива да се превръщам в ябълка на раздора или в каквото в каквато и да била фигура, която да разделя в момента и обществото и да пречи на институциите да си вършат работата. Затова със сигурност оттеглям своето одобрение за това да бъда външен министър.